2024 година. С изключително удоволствие се обръщам към вас в един от най-вълнуващите мигове в живота на всеки млад човек. Когато след 12 години труд и усърдие, след мигове на радост, изпитание на волята, на ума и на характера, завършихте успешно. Този ден е ваш, защото мигът на зрелостта е най-чаканият, свързан с много вълнения, раздяла с детството, с любимите учители, с любимия клас, с осъзнаване на бъдещи отговорности и предчувствие, че предстои най-сериозното навлизане в познанието. Скъпи зрелостници, бъдете себе си пред предизвикателствата на живота. Превърнете трудностите в победи, а мечтите в реалност. И не забравяйте, че успехът се крие в самите вас. Дългият път на съзряването сте изминали не сами, а винаги подкрепяни, напътствани, вдъхновявани от своите учители и вашите скъпи родители. Спомняйте си с уважение за учителите. Не забравяйте хубавите години в училище. Уроците за вас не свършват тук днес с последният звънец. От днес пред вас стои една голяма книга на живота, която всеки от вас ще напише сам. По този дълъг път, който ви предстои, ще срещате и много трудности, не само хубави неща. Много врати пред вас ще се затварят, но вие ги отваряйте, много пъти ще падате. Ставайте, продължавайте. Борете се, бъдете силни. На добър път, скъпи абитуренти. Скъпи 12-класници, днешният ден за вас е един значим, както и за нас, хората от община Гулянци. Искам да благодаря на всички за днешното събитие, защото всеки има своя принос вие днес да сте тук. Искам да ви пожелая всеки да намери попрището в живота си и да съвмести хобито с работата, защото това е най-хубаво. Искам да ви пожелая не да не правите грешки, защото всеки от нас ги е правил, а да си направите изводи от своите грешки и да не ги повтаряте и да продължавате напред. Както госпожа Петрушева каза, не е силен това, който не пада, а този, който може да се изправи, което е много по-значимо за всеки човек. Всеки път се разстройвам, когато дойда на този празник. Благодаря за това, че ме поканихте и да ви пожелая от мене това да не ви е последния учебен ден. Вие ще се учите всеки ден в живота, така че запомняйте си уроците и занапред. Пожелавам ви успех, най-вече здраве на всички и напред няма да се отказвате от нищо. Благодаря. Класници, за мен е чест, че ме поканихте към залеза на моя живот, защото старостта, тя не щади никого. Но във вашите очи аз виждам бъдещето. И след толкова много хубави пожелания и напътствия, нямате право да грешите в живота. Не искам никога да падате на колене. Ние сме горд народ, българите, и много хора искат да ви сложат чатала. Вие сте тия, които трябва да бъдете гордостта на нацията. Аз искам да благодаря на моите колеги. Уважаеми колеги, никога не съм го казал, но днес ще го кажа. Нашите начални учители, когато госпожа Елисавета
Сергеева идваше и ви казваше: господин Итов, вие имате най-добрите начални учители в Плевенска област. Благодаря ви, колеги. Благодаря ви, защото ние заедно с вас много работихме. Искам да благодаря и на ония пенсионери, учители, които ние заедно работихме с тях: господин Асенов, Асенова, Валя Николова, Мариола. Те не бяха учители, те бяха академични преподаватели. И още един път искам да ви благодаря, защото никога не сме имали никакъв проблем в нашето училище. Искам да благодаря на сегашното ръководство, защото стъпвайки на нашата основа, той изгражда новото лице на нашето училище с нови специалности и това може само да ме радва. Искам да се обърна към вас. Тази зала е пълна с вашите родители. Никога не ги забравяйте. Те няма да бъдат такива. Ще бъдат като мен и ще имат нужда от вашата помощ. Да ги обичате до края на живота си. Драги родители, нека да ви поздравя с този прекрасен випуск. Тези малки дечица, които бяха като таралежи някога, са станали лелеви, прекрасни дами, истински мъже, с които могат да се гордеят. Има какво да научите, има какво да давате. Нашето общество има нужда от вас. Благодаря на господин Яков, който винаги ме е подкрепил, когато създавахме новите специалности, и да благодаря на колегите, които винаги са били изключително отговорни към всичко. И още един път благодаря ви. За мен е чест, защото пак ви казвам: залеза на моя живот се вижда, но бъдещето е ваше. Бъдете живи, здрави и да преуспявате в живота. А на родителите здраве и благополучие. Благодаря. В началото бе детската градина. Преди цели 16 години. Игри, песни, приказки, много уют и топлина ни дадоха учителките ни. Заповядайте при нас, госпожа Елена Абас. Госпожа Лилия Цветанова, госпожа Ваня Янева, госпожа Ренета Банкова. За детската учителка се пише малко, съвсем случайно, бегло може би. Ала за нея само светло цвете, откъсват детските ръце в зори. И тя е първата, която с нежност е хванала детето за ръка. Подала му е моли филичетка и казала е: гледай, ей така. И детски сълзи бърсала е често, за мама някой, щом се нажали. Коляно е превръзвало и пръще, потрай детенце няма да боли. Да върже панделка, чорап да вдигне, тук да похвали, там да усмири. И всеки ден след пъстрата гълчава на толкова деца лица съби. И всеки ден по улицата търси тя своите пораснали деца, макар при нея никой да не спира: с учителко, целувам ти ръка, защото тя остава в детството и строга и добра, и те я помнят млада тъмнокоса, а тя отдавна вече побеля. И тъй ден след ден, след работа и грижи, сред шум, играчки и деца. Професия и трудна и прекрасна, незаменима с нищо на света, поклон пред вашата доброта.